Ако все още търсите в Google и отваряте по 10 таба, за да стигнете до нужната ви информация, време е да спрете. Днес ще разберете, че има по-добър и по-бърз начин. И това е, разбира се, Perplexity, който не е просто търсачка с изкуствен интелект. Той е като умен стажант с безплатен абонамент за целия интернет, който обобщава, проверява и цитира, вместо да ви праща да се ровите сами. В това видео ще ви покажа как да научите 80% от възможностите на Perplexity за под 15 минути. Ще видите как да го използвате, какво може безплатно, за какво е наистина добър и как да го превърнете във ваш личен изследовател. Нека да започваме! Докато много от вас са използвали ChatGPT и Google Gemini, може би все още не знаете къде се вписва Perplexity във вашия AI инструментариум. Представете си спектър. В единия край имаме инструменти като ChatGPT, Gemini, Claude, предназначени за творчески задачи, изискващи висока умствена активност. В другия край са инструменти като Perplexity и Google Search, които се отличават с предоставянето на точна и актуална информация в реално време. Разбира се, не можем да забравим и Reddit, безспорния източник на информация в интернет. Накратко, за задачи като генериране на идеи, редактиране и писане, където точността на фактите не е от първостепенно значение, ChatGPT и Gemini предоставят по-добри резултати. Но ако ви е необходима висока степен на увереност в отговора, точни, актуални и проверими факти и цифри, например при избор на хранителни доставки или отстраняване на софтуерни проблеми, тогава Perplexity е правилният избор. Нека сега да прегледаме някои от интересните фичери, които Perplexity предлага и най-вероятно повечето от вас не знаят, че дори съществуват. Първо отивате на Perplexity AI. Първият екран изглежда доста изчистен. Имате кутийката, в която можете да сложите вашия промпт, да зададете вашия въпрос. След което можем да изберем между тези две опции – Search и Research. Изберете Search, когато имате нужда от бърз отговор на конкретен въпрос или кратко обобщение на темата. Изберете Research, когато се нуждаете от задълбочено проучване, анализ на по-голям брой източници. Този режим е особено полезен за финансови анализи, маркетингови проучвания, технологични изследвания, планиране на пътувания и други. Да се върнем на тази Search опция, за да ви покажа тук тази възможност. 3 пъти на ден имате възможност да търсите и да получите много по-точни отговори с повече източници, които всъщност са възможни само в платената версия, но в безплатната имате 3 търсения на ден, така че когато имате важни търсения, хубаво да си го активирате или ако не ви е важен сърча, да го деактивирате. Така, следващата, ако тук проследим следващата възможност, това е да се изберат различни модели. Както бихте се досетили, изборът на модели е налично само в Pro версията на Perplexity. И тук нещо много важно, искам да развенчая един мит. Купувайки си Pro версия на Perplexity, това не означава, че получавате пълния капацитет на всички тук изброени модели на ChatGPT, Claude и Gemini. Дори да ги виждате като опция за избор, Perplexity използва собствена финна настройка, ориентирана към бързина, точност и търсене в реално време. Това означава, че ако зададете един и същи въпрос, ще получите напълно различни отговори в Perplexity и в ChatGPT, например, въпреки че сте използвали един и същи модел. И така, ако дойдем на това кълбо тук и го отворим, всъщност можем да променим начина, по който търсим. Ако тази опция е включена, можем да търсим в целия нет. Ако искаме да търсим само сред академични документи, това е нашата опция. И ако искаме да ползваме социалния нет, може да изберете него, като според мен основно използва Reddit като източник, но това е окей. И така, както виждате, даже могат да се комбинират няколко опции или да включите всичките наведнъж.
И така, също така, от тук може да прикачате различни документи, картинки, PDF, док файлове, CSV-та, след което платформата ги анализира и включва съдържанието им в отговора на вашето запитване. Ето как става. Отваряте си, примерно, lookup файл, избирате си един файл, давате Open и той тук се аплодва, след което си пишете въпроса, който имате и давате Enter. Нека сега да започнем един чисто нов search. Идвате тук на плюсчето, избирате ново зареждане, след което слагате въпроса, който имате. В нашия случай планираме 5-дневен маршрут в Лисабон с местна храна и културни забележителности. Решаваме, че ще използваме ProSearch и също така ще търсиме в Web и в Social. Така, след което натискаме тук и чакаме да видим какви резултати ще ни върнат. Тъй като сме избрали солидната версия, платената, тук започват да ни дават всъщност как протича мисленето на моделът и накрая ни връща резултата. Както виждате, тук се вади карта, снимки и много разнообразна информация. Може да видите дори ревюта с оценки и в общи линии така доста интересен и изчерпателен отговор. Ако искате тук да видите конкретна информация, имате възможност да видите какви places има, т.е. какви места ви е препоръчал. Ако искате просто да разгледате картинките, може да минете тук, може да минете на този таб и накрая казва през какви задачи е минало, за да отговори на вашето запитване. Така че, както виждате, Perplexity дава едни наистина интересни и задълбочени отговори и напълно може да замени вашето търсене в Google. И така, сега нека да се прехвърлиме на лявата навигация. Тук може да намерите бутона Discovery. Едно изключително удобна и полезна функция, която можете да използвате ежедневно, за да сте в крак с най-новото от темите, които ви вълнуват. Тази секция събира актуални теми, новини, анализи, като използва различни източници и са представени по лесен и удобен начин за консумация, като може да си избирате и различни категории и теми, които ви интересуват. В секцията For You за теб ще намерите препоръчани теми, базирани на вашите предишни търсения и интереси. Perplexity анализира какви запитвания сте правили и кои теми ви вълнуват, за да създаде персонализирана лента с актуално съдържание. Това е чудесен начин да откривате нова информация, без да се налага всеки ден да търсите ръчно. Така че тук това може да си го превърнете като начален екран, сутрин да си преглеждате новините в сферата, която ви интересува. А ако искате, ето тук в този прозорец може да си изберете и конкретни интереси, така че по-лесно да ви се персонализира този таб. И сега нека да минем на моята любима функция. Тя се казва Spaces и това е мястото, където може да си организирате отделните проекти или различни търсения, които ще използвате многократно. Нещо като директория с различни папки и проекти.
Имаше подобно нещо в ChatGPT. И така, за тази цел, нека да вземем пример. Примера да се върнем към примера с Лисабон, тъй като планирам пътуване до Лисабон и възнамерявам многократно да направя доста търсения, докато най-накрая успея да организирам цялото си пътуване. И така, какво правиме? Тук в Home идваме и виждаме тази library, т.е. мястото, където можем да видим всички стари търсения, които сме правили, и избираме планирай 5-дневен маршрут. И сега това търсене искаме да го добавиме в Space и казваме Add to Първо идваме тук на трите точки, кликваме и казваме Add to Space. Ако имаме стар Space, го използваме него, ако не си правиме чисто нов Space. И аз тук искам да кажа, че това ще го кръста пътуване до Лисабон. Така, след това, ако искам, мога да си сложа description, то е optional и най-накрая също е optional, но аз мятам да си сложа. Това са custom инструкциите или това са инструкции, които ще важат за всички търсения, които ще правя в този спейс. Така че какво правя? Слагам си инструкциите. Приеми ролята на опитен туристически агент с над 20 години опит в помагането на туристи да откриват скрити съкровища в Лисабон. Когато предоставяш препоръки, приоритизирай места и изживявания, които са много популярни или такива, които малко хора ги знаят, но си заслужават да се видят от туристи. И така даваме Continue и сега вече се намираме в този спейс, който се казва Лисабон. Това ни е първото запитване, което сме направили и тук вече можем да си правим колкото искаме запитвания, да си атачваме файлове и така нататък. И ето тук, като дойдем в Space, този Space вече ни се е появил, така че винаги можем да се връщаме към него. Нека минем към последната тема за днес, а именно персонализацията. Отиваме на нашия профил и си избираме, ето го нашият профил, кликаме на него и си избираме Personalize. Тук може да зададете вашите персонализирани инструкции, подобно на тези като в ChatGPT. Инструкциите, които добавите тук, се прилагат към всички разговори в рамките на Perplexity. И тъй като трябва да добавите тези инструкции само веднъж, за да се възползвате за винаги, силно ви препоръчвам да персонализирате според вашите нужди. Едната опция тук се поставят тези персонализирани инструкции. Едната опция е просто да се представите и да кажете всичко, каквото смятате, че е интересно за вас. А другият вариант е да сложите такъв тип инструкции, които показват всъщност какви отговори очаквате Perplexity да ви върне. Тук е изцяло по ваш избор, като дори може да използвате моите инструкции, ако ви харесват. И накрая, за да ги запазите, давате Save. И ако тук трябва да разгледаме допълнителните опции, тук може да изберете вашата локация, за да ако се интересувате от точно време, спорт и така нататък, и също така да си сложите интереси в watch листата. И сега само да се върнем към една нерелевантната към Perplexity тема, а тя е темата за българският и английският език. Аз силно ви препоръчвам да използвате английски език, когато правите запитвания, особено когато искате да получите резултатите, които ви връщат, да бъдат на базата на английският интернет.
и на английската литература и така нататък, тъй като ако напишете вашите инструкции на български език, можете да бъдете убедени, че източниците, които ще цитира, всичките ще бъдат на български език. Така че имайте предвид тази информация следващия път, когато пишете вашите инструкции. Това беше всичко за днес. Както видяхте, Perplexity е повече от просто AI търсачка. Той е интелигентен асистент, който ви помага да намерите точно актуална и най-вече проверима информация. Независимо дали търсите нещо конкретно, сравнявате източници или просто искате да останете информирани, Perplexity е чудесен инструмент за ежедневна употреба. Не забравяйте да използвате функции като Discover, Search, Research, Spaces, както и да персонализирате вашия профил. Така със сигурност ще извлечете максимума от платформата. Надявам се, че вече се чувствате по-уверени в използването на Perplexity. До скоро и не спирайте да задавате смислени въпроси!